Здравейте, приятели! Днес ще се приготвим отново едни любими, вкусни банички с готови кори. Започвам веднага с рецепта. Какво ще направим? Ще си разбием 3 яйца, 3 газирана вода. Точната рецепта ще ви напиша, както винаги, под рецептата, под видеото. Газирана вода и кисело мляко. Към киселото мляко ще сложа 1/2 чайна ложичка сода. Разбъркваме. И прибавяме към яйцата. Разбиваме. След това си смесваме масло с малко олио. Ще си правим баничките във форма за мафини. Ето такива. Вземаме си корите. Това са ни корите и какво правим? Първо ще слагаме по-малко от сместа с олио и масло. След това яйца от тази смес и след това сирене. И навиваме. След това навиваме ето по този начин. И слагаме във формичката за мафини. Продължаваме по същия начин. Масло. И навиваме. Ето как се получиха и какво ще направим. Към сместа, която ни остана, яйцата, ще прибавя останалото масло и олио. Разбъркваме и ще сложим отгоре върху баничките. По този начин. Получават се наистина много вкусни банички. Включила съм фурната предварително на 180 градуса. По желание може да сложите отгоре и малко сосам. И слагаме да се пикат. Ще ви пиша за колко минути са готови.
този начин. И ще се видим след малко. Нашите банчки са готови. Още са много горещи. След малко като поистинат, ще си ги отворим. Просто са чудесни. Това са нашите банчки. Вече са готови и са много вкусни. Погледнете. След като ги изкарате, ги оставете малко да поистинат, след това излизат по-лесно от формата. Много са вкусни, ароматни, апетитни. Просто опитайте да ги направите и ми пишете дали ви харесват. Това е от мен, приятели. Ако ви харесват моите рецепти, абонирайте се за моя канал в YouTube. Пишете ми в коментар дали ви харесват и какво искате да видите в новите ми видеа. Това е от мен, обичам ви и до следващата ми среща. Чао! Вижте колко са мекички, пухкави. Още са много горещи, просто трябва да ги оставите малко да изстинат. Чудесни банички са. С богат пълнеж. Вижте, още са горещи. Ме са много вкусни. Супер! Вижте колко са мекички. Сочни, хрупкави отвън. И с богата плънка. Просто са много вкусни.